Честит рожден ден, гълъбица моя, прекрасна моя, бъди благословена, все така добра и любяща майка и съпруга. Благославям те, нека Словото на Бога винаги да бъде веделина на твоите пътеки и винаги да ходиш в светлина и никога в тъмнина. Бъди изобилно благословена, нека Бог да реализира всички твои мечти в живота ти. Обичам те. Честит рожден ден, мамо! Пожелавам ти много здраве, много щастие в този живот. Нека Бог да те благослови, да умножи годините на живота ти. Искам да знаеш, че ние много те обичаме и се радваме да имаме такава майка като тебе. Честит рожден ден, мамо! Бог да те благослови, да си жива и здрава и нека Бог да ти даде всичко, където искаш и винаги ходи в Божия път. Здравей, Валя! Ето, че и твоя ден настъпи. Бъди благословена, Господ да те благослови според желанието на сърцето ти и да изпълни всяко твое намерение. Слава да бъде на Бога за този ден, в който ти си родена. Благославяме този ден и всички дни, които Господ ти дава да празнуваш всяка следваща година, която идва в твоя живот. Благославям те да стоиш близо до Бога, защото Той е този, който удължава годините ни на живот. Честит рожден ден! Обичаме те! Здравей, сестра Валя! Честит рожден ден! Бог да те благослови с желанието на сърцето ти. Обичам те! Честит и благословен рожден ден, сестра ми Валя! Бог да те благославя, Бог да умножи годините ти на тази земя и всички от тези години, които Бог ще ти даде, да бъдат изживяни само и единствено заради Господа. Бог да благославя теб и твоето прекрасно семейство. Честит рожден ден, Валя! Честит рожден ден, Валя! Нека Господ Бог да те благославя и всякога да насища с блага душата ти и силата ти да се подновява като на орлите, както казва Божието Слово. Пожелавам ти честит рожден ден, Господ да те благослови, изобилна благодат да почива върху тебе, да имаш много любов към брат ми, Трайчо, внимавай. И също така ти пожелавам пътя да извървиш и вярата да опазиш моята любима сестра. Радвам се за теб, радвам се, че с още една година остаряваш. Ама какво да направим сега? Бог е поставил така нещата, така че леко по леко се доближаваме до срещата ни с Него, но ти имаш много години още. Затова ти ги пожелавам. Времето, което Бог ти е дал, това, което Той е видял на тази земя, нека да се случи в живота ти, Той има най-доброто за нас. Така че благославям те с твоето семейство по случай твоят рожден ден, с твоите прекрасни дечица. Нека Бог да ви благослови всичките и да знаете, че я обичам. Аз и фамилия Янкови ви пожелаваме честит рожден ден и благодат и милост. И чуй ме, искам да ти кажа, да не забравяш да обичаш много брат ми, сестричке. Бъди благословена. Валя, честит рожден ден, Бог да те благослови. Честит рожден ден, Валя, Бог да те благослови. Обичаме те. Честит рожден ден, Како, Валя, бъди благословена с твоето прекрасно семейство. Честит рожден ден, Како, Бог да те благослови. Пожелавам ти много здраве на теб, на цялото ти семейство. Обичаме ви, семейство Тодорови. Честит рожден ден, Валя, Бог да те благослови, да ти даде според желанието на сърцето пътя да извървиш, вярата да опазиш за цялото ти семейство. Бъди благословена, обичам те. Честит рожден ден. Здравей, сестра! Бог да те благослови. Честит рожден ден. Нека ръката на Господа бъде върху тебе, върху дома ти, върху децата, върху Трайо. Каквото искаш в сърцето ти, нека Господа го даде. И весел празник, много добре да си изкарате утре. Малко няма и ние да сме там, но пък вярвам, че ние с молитви, с радост ще се радваме и ние от тук. Бог да те благослови и да снабди всяка една твоя нужда в името на Исус. Амин.
Честит рожден ден, Валенце! Бог да те благослови, Бог да преумножи годините ти на живот. Пожелавам ти на първо място да изобилства здравето в тебе. Бог да благослови теб и целият ти дом. Обичам те, сестра ми. Честит рожден ден! Честит рожден ден, сестра Валя! Бог да те благослови. Пожелавам ти пътя да извървиш и вярата да опазиш. Където стъпят твоето нозе, да бъде притежание за Господа. Благославям теб, благославям семейството ти и винаги да вървиш в пътят на Бога. Бог да те благослови. Честит рожден ден, Валя! Бог да те благослови с желанието на сърцето ти и тази година да се сбъднат всички твои мечти и най-вече свързано с Бога, никога да не се отделяш от Него. Бъди винаги за Господа и благославим и твоето семейство. Честит рожден ден, сестра, бъди благословена, жива и здрава. Честит рожден пастор, ке Бог те благослови да ти даде това, което искаш и винаги да ходиш по пътя на Господа. Честит рожден ден, пасторке, Бог да те благослови. Какво искат от сърце, Господа ти даде. Честит рожден ден, пастор Валя! Честит рожден ден, пастор Валя! Бог да те благослови, да ти умножи годините на живот, да благослови твоето прекрасно семейство и още много години да ни радва. Честит рожден ден, пастор Валя! Пожелавам ти абсолютно всичко, което си пожелаеш да ти се сбъдне. Бог да благослови теб и твоето семейство. Честит рожден ден, пастор Валя! Честит рожден ден, сестра Валя! Нека Бог да те благославя, каквото си има желание на сърцето, Бог да ти го даде. Честит рожден, сестра Валя! Бог те благослови и ти пожелавам здраве, щастие и любов. Честит рожден ден, пастор Валя! Бог да те благослови изобилно и винаги да следваш Божите пътища и ти пожелавам едно момиченце. Амин! Благославям годините ти, живота ти с Исус Христос. Ти си една благословена жена на вяра. Бъди изобилна, благословена. Кажи честит рожден ден. Кажи честит рожден ден. Честит рожден ден. Бай! Казваме честит рожден ден на сестра Валя. Бъди благословена, изобилно благословена ти и твоя дом. И ти пожелаваме да покоряваш много върхове, благословение след благословение и по-голяма дълбочина в Святия Дух. В името на Исус, бъди благословена сестра. Честит рожден ден на сестра Валя! Честит рожден ден, сестра ми! Бъди благословена, все така лъчезарна и усмихната за Бога. Бог да те благослови с прекрасното ти семейство. Обичаме те! Бъди благословена, сестра ми, честит рожден ден. Нека нашият Господ Исус Христос да преумножи годините ти. Нека радостта Господна винаги да блика в сърцето ти. Бъди благословена за целият ти дом. Обичаме ви. Честит рожден ден, Лено Валя. Господ да те благослови. Айде, Иляна, кажи нещо сега. Бог да те благослови и да си жива и здрава и да правиш децата си щастлива. Амин. Дани? Да си жива и здрава, Бог да те благослови, каквото иска да ти се сбъдне. Честит рожден ден и от мене, Валя. Да си жива и здрава, сестра. Господа те благослови и да ти даде желанието на сърцето. Обичаме те от София. Пак си честит рожден ден! Честит рожден ден, пастор Валя! Бъди жив и здрава душа, Бог да те благослови, да ти снабди нуждата според желанието на сърцето ти. Амин. Обичкам те. Честит рожден ден! Пасторке, Бог да те благослови с много здраве, щастие и любов и търпение. Честит рожден ден, Валя! Господ Бог те благослови от Сион и да видиш доброто на Иерусалим. Бог да ви отцъпва Елсата и отцъпва Исус Христос. Бъди благословена!
Честит рожден ден, Валя! Бог да те благослови и да умножи годините ти на живот. Искам да те благословя с един стих и нека наистина дълбоко да влезе в живота ти. Бог ще те спаси от капана на овеца и от смъртоносна напаст. С перата си ще те покрие и под крилета му ще се скриеш. Щит и закрила е неговата вярност. Ти няма да се изплашиш от ужасите на нощта и от стрелите, летящи през деня. Бъди благословена!